Вие ходили ли сте на лекар? Да. Страшно ли е там? Не, нали знаете, че ние сме там, за да ви помогнем. Не сме дошли нито да ви боли, нито да ви тормозим, искаме да ви лекуваме. От инжекциите да са, няма страшно. Ние гледаме да ни боли. Като слушаш госпожите и внимаваш, няма да и се пазиш, няма да се разболяваш, няма да се налага инжекции, нали? Да. И мама и татъка слушаш. Аз се пазя. Пазиш. Аз съм с яки. Винаги с всяки. Добре. Първо ще започнем с това да ви кажем колко е важно да слушате вашите учители тук. Те са хората, които са ви като втори родители, стоят до вас, пазят ви, учат ви на най-необходимите неща, за да може да се пазите, да ни идвате при нас. Защото при нас ние сме длъжни да ви помогнем и да ви лекуваме, независимо дали това ви причинява по някакъв начин неудобство. За съжаление, когато си на лекар и си в болница, трябва да има инжекции, трябва да има системи, трябва да има прегледи. Това е нашия начин, с който така спасяваме вашите животи и ви лекуваме от болестите, от които сте се разболяли. Храните ли са правилно? Дюнери, пици, такива работи не, нали? Да. Да. Само... Ако мамите ни хранят, значи сме бебета. Така. Добре. Аз преди вчера ядох пици. По-нарядко, Да. такива неща, повече ще се храните с нещата, които ви дават тук, които са ви приготвили в семейството. Мама и тата, които са сготвили, това ще хапате. По-малко дюнери, по-малко пици. При вас вкъщи сигурно има родители, които пушат цигари. При вас няма. Там, където има, пазите се да не дишате дима, нали? Вашите родители те ще ви пазят, ще са внимателни, защото дима от цигарите уврежда дечицата и не могат да се развиват правилно. Аз направо дима бягам. Направо бягаш, точно така бягай. Сега ще ви покажа няколко неща от нашата работа. Това се ползва, за да може косата ни да не пада в раничките на пациента, дали дете, дали възрастен. Като се постави на главата, нали? Да не пада коса вътре в раната. Разбрахте ли? Да. Спринцовка. Спринцовка, точно така. За какво използваме ние спринцовките и инжекциите? Да пием сироп. И да слагаме вътре лекарство и слагаме инжекция. Така. Единият вариант е да пием сироп за простата, другия вариант е да се сложи игла тук и да биеме, нали, в пациента. Нали? Дали в вена, дали в мускул. Добре. Това знаете ли какво е? Кабел. Не е кабел, това е система. На болница, който лежи, пускаме му по системата в веничката да течат лекарствата. Нали? Тук където ни слагаме абоката. Някой бил ли в болница да лежи? Така. Значи знаете. Значи знаете. Аз признава с майка ми в болница и пиха много инжекции в краката и ми правиха това. Ето тук има по-малки спринцовки, да ви дам по една. Това е какво е? За какво ползваме слушалките? Така, за да слушаме. Дали кашляме, сърцето и белите дробове да слушаме, нали? Други неща няма да слушаме. Добре. Хубаво. Някой прислушва ли се? Да. Така. Сега след малко ще ви дам да чуете едно сърчице. Я дайте да ви покажа сега да видите. Дай ръчичката е така. Така. И я вижте сега. С тази машинка, как виждате ли, зеленото са веничките. Как се казваш ти? Боянчо. Ето на Боянчо вените. Виждате ли? Тая машинка ние я ползваме, за да виждаме веничките на децата основно. Да. Ето виждаш ли? Зелен. Найде, елате. Елате ли? Стой сега с удурки. Стой така. Айде, който иска да слуша на Мони. Добре, видяхте си веничките, чухте си сърчицата. Сега има ли повече желащи да стават доктори?
Да станете доктори, трябва да сте много послушни, за да може да си знаете нещата, да сте достатъчно интелигентни, да взимате бързи решения и да може да спасявате хора. Значи ще слушаме госпожите, ще се храним както трябва, ще стоим настрани от пушека на цигарите, нали? Добре. Добре. Че е вреден, да? Вреден. А защо са ваксините? Ваксините са, за да не се разболявате от болести, които лесно се предават. Като си сложите ваксина, не може да се разболеете от определено заболяване. Хубаво да си правим всички ваксини, за да може да сме здрави. Цигарите са вредни, а моята майка ги пуши. Като порасните и мините 18... Аз казвам, че те не са полезни. Не са полезни, да, не са полезни. И аз казвам на мама Спри, че цигарите не са полезни. Да, Те са вредни. Доктор Баков ще изпише на... Възрастните също понякога правим неща, където са вредни. Само че сме вече големи и можем да решаваме кое искаме да правим. Нали, вие докато сте малки, ще се пазите от цигари, няма да пушите, няма да пиете нищо и ще внимавате с игрите. Хареса ли ви деца? Да! Ще поканим пак, нали? Много интересно беше. Поканим пак да ни дойде на гости. С такава хубава покана не може да откажа. Много най-хубавата покана, която съм получавал вече. Благодарим. Добре. Пълна сърчице, пълна целувка на доктор Бакал въздушния. Айде. Ще го чакаме пак да дойде. Заповядайте, това е с много любов и уважение от нашата група. Благодаря от Децата сърце. го рисуваха. Благодаря от сърце. Живи и здрави. Ще мине време, пак ще дойдем.